Преди това вижте един различен поглед към библейските притчи. Просто икони на Анита и Георги Ненчеви. Това е Великденското послание на столичната галерия Париж. Идеята е да се покажат не само традиционните икони, но и една по-различна интерпретация на библейските притчи и сцени. Авторите показват творби, с които се докосват и завръщат до една от отправните точки в съвременното българско изкуство – иконографията. Анита и Георги Ненчеви редят реплики на подбрани икони от Арбанаси и други места, където примитивизма и наивизма присъстват особено силно. Те обаче са едни от най-чистите и неподправени изображения, останали до наши дни. Друга характерна черта на авторите е, че не променят до неузнаваемост първоначалната форма на камъка и дървото, а ги оставят сами да говорят. Иконите са рисувани в хармония с автентичността на материала. Освен икони, изложбата предлага и живопис, която интерпретира различни библейски сцени в наивистичен стил. Последният штрих идва от Георги Ненчев, чието скулптури от дърво отново носят духа на християнската идея. Изложбата може да разгледате до 10 април.